Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се пряко от зала Владислав на комплекс Черноморе в морската ни столица, където броени секунди ни делят от началото на второто полувреме от четвъртия двубой, новия шампионат на Националната лига по футзал между съставите на Черноморе Мания в черно и оранжево и състава на Левски и цяло син спортен екип. След 20 минути игра 1-0 за сините след попадението още в петата минута на номер 21. Добри Михайлов, ето го и началния сигнал на двамата рефери. Международна категория Траян Янчев и Калоян Кирилов, делегат Ивалин Веселинов. Аз съм Красимир Николов, а мой гост коментатор продължава да бъде Благовест Марев. Какво да очакваме от второто полувреме между Черноморе Мания и Левски София? Ами, аз очаквам Мания да заиграят малко по-настоятелно в атака, да пресират отбора на Левски и да търсят изравнително попадение, оттам да има и още един гол, който да им донесе победата. Очаквам Левски да са брани пак, както в последните минути от първото полувреме, и да чака своя шанс на контратака с втори гол, да затвори матча така още по-назад, да някаква такава грешка да изчака. И сега обаче ето виждаме още в 40-та секунда. Много груба грешка тръгна от Карагеоргиев. И 2-0. Аз мисля, че начало няма какво да униват. Сега ще се отвори още повече матча и ще стане доста по-интересен. Аз мисля, че отбора на Мания все още има шанс и то големи за обрат в матча. Ще стане интересно да видим как ще тръгне. Изненадваме отбора на Левски много приятно, защото, както ти казах, те са реално нов отбор. В смисъл такъв, че доста играчи са нови и издържаха физически. Влади играе така много добре. И по-умно бих казал, че изиграха тези минути. Ето виждате как започна и второто, макар че се възползваха от груба грешка, но когато водиш, това е така доста доста намаля напрежението в отбора. Може да си позволиш да се прибереш малко по-отзад, да търсиш вече пасове, които не са рискове. Ето за това, което говорихме през първото полувреме. Сега ще... Да, добро включване на Тодор Малинов. Останалите са играещия помощник тренер. Слушаме тези, които започват за Левски. Дани Несторов, 24-ти номер. Светозар Табаков, 21-ти Добри Михайлов и Влади Бакаров с номер 22-ти. За домакините от Черноморе Мания остава на вратата с 21 Станислав Иванов. Пред него 12 Кара Георгиев, 4-ти украинеца Димитро Жълчук, 8 Марко Костич и 10 Петър Радев. Така както ти спомена, че очакваме да видим дали ще продължи смената по четворки в Черноморе Мания. Сега обаче една отнета топка на Марко Костич, отново опасност, 3-1 за Левски. И тук прекрасна намеса на Димитро Жилчук. Според мен предотврати трети гол, сигурен. Ами тук, ако бяха подходили Левски малко по-сериозно в 3-1, нямаш никакво право да пропускаш. При 3-1 и 2-0 резултат, трети гол ще да реши така доста голяма полза за тях. Сега видяхме и така кровен летящ плонж с глава на Табаков. Рядко има удари с глава в футзала. Да, рядко има. Топката върви по-долу. Самата топка е по-тежка. За зрителите, които не знаят, е четворка. По-тежка е. По-малка, нали, като размер от футболната. Стои долу. И затова има и по-рядко двое. Срещат се голове с глава, но са по-рядко. Сега един сблъсък там, при който се контузи Тодор Малинов. Виждаме, по-изнервени са така футболистите на Черноморе Мания. Може би логично с оглед на това, че гол от съблекалната, както се казва, допускаш още с първите секунди на второто полувреме, когато си тръгнал да изравняваш. Не е приятно, но... Не е приятно, да. Тази индивидуална грешка позволи това нещо, но има много време. Много време има и мисля, че... 17 минути, да. Мисля, че така ще понатиснат и... Един гол за манятите, да. Ще стане доста по-интересно.
Но виждаме какви метаморфози от 7 на 0 с нощи срещу УНСС. Днес 0 на 2 за Мания. Докато Левски така определено се измъкна в първия си двубой срещу Варна Сити в последните секунди. Но повтаря се сценария. Те също победаха с 2 на 0. В последствие стигнаха едва до реми. Сега да видим дали ще удържат тази така нормал, добра предина, би казал, 2 гола, но много време до края. А играят много грамотно сините, със сигурност. Ето тук можеше автогол да се стигне тук. Това е Стойков докосна, но... Той замени Радия в тази четворка. Да, виждаме, че прави вече промени Юго Щодорович. Новият сръбски наставник на Черноморе. Мания размества четворките. Сега шут на Марко Костич на вратата. Така интересно ми е, че резервите, които чакат отвънка, според теб, ако доста дълго време не се появиш в игра, не е ли така малко за мускулатурата, за загряването или не загряват докато изчакват? Ами зависи пак, понеже футболът е доста динамичен и първото по време, ако си изиграл така минути, само с едно леко раздвижване, възможно да си загрява. Всеки се познава най-добре себе си. И стила са, при всички положения няма как да не стиниш, когато не играеш. Нарушение сега на Влади Бакаров срещу Желчук. Двамата футболисти са свежи сили, както казвам. Пропуснаха първите двубой и сега са едни от най-активните в своите отбори. Едно от нещата при смяната на четворки е именно това, че ако в даден момент си навлязал, имаш сила да продължиш още и да сменят и изтиниш, така... Сега нарушение на Светозар Табаков срещу Марко Костич. Доста силно изрева осмицата на Черноморе Мания. Близко бе рефера там. Да, извини се. По принцип всички мачове са коректни. Ние с които гледам, но няма проблеми да съдите. Те се справят добре двата отбора. Също няма някакви тежки наборства. Мисля, че това беше по-скоро на непреценено влизане, отколкото на умишлени действия. Доста е далеко за директна стрелба, но може пък да си пробва късмета, Марко Костич. Аз към Желчук. Харесва ми е украинеца, да ти кажа, така да сподели, намери информация, 23 годишен. Да, една от приятните... Сигурно ще е от полза. Да, една от приятните изнади за българския футбол. Колко повече такива момчета имат, които са запознати с играта, толкова по-добре. Но Влади играе много силно днес, така и доста физически... Сам вижда целия отбор на Черноморе. Дани Несторов сега много елегантно премина двама от съперниците. Пас към Влади Бахаров, който не може да разбере удар ли беше ли подаване към прострелването. Скоро подаване, но Станислав също е така един от вратарите, който си заслужава внимание и също е много добър. Има моменти, в които му върви, много трудно може да му отбележиш гол. Внимаваше в тази ситуация да си има правилното решение. Да, вчерашният двубой бе на висота много, днес не би казал, че е виновен за двете попадания. Не, според мен нямаше... Два пъти игрите му помогнаха, но пък и на колегата му също го срещава. Да, наблюдаваме както първото по време. В началото Левски тръгна така силно. След това Мания взимаха инициативата. Сега отново гледаме това. В началото така Левски с този гол. Една грешка сега грешка може да... Влади Бакаров обаче много бърз. Влади е много бърз. Дани Несторов добре смени посоката тук. Подвълми се дали да стреля. 5 минути от началото на това второ по време.
между отборите на Черно море Мания и Левски при резултат 0-2. Двубой, който наблюдавате в ефира на B1B Action TV. Четвърти матч от новото първенство на Националната лига по футзал. Интересно започва това първенство. Надявам се така и да продължи. Да, смени тактиката на четвърки. Милош Тодорович, да. Виждаме, че украинец е на пейките да се почине сега. Негово място с номер 11, Драгомир Младенов. Това е толкова стана така по-дълго време да играе. Ето това, което казваме, че опитват се да задържат топката, да убият темпото на игра. Но пък трябва и вратарят да е добре подготвен. Да, трябва да е добре подготвен. То всъщност, освен точни пасове, не се изиска някакви други умения, но все пак и да спира за по-внимателно. Сега вратаря не може да играе в половината си. Да, виждаме как изчакаме, но Влади Бакаров отново перфектен самостоятелен рейд. Да, много активен. Да. За зрителите, които сега се включват или не знаят правилата, в тази ситуация вратаря не може да играе в половината си, което е проблем. Браво на Анастаско, тук отново спаси. Да, отново опасен. Юли Спасов бе този, който излезе в добра позиция. Близко бяха тук до гола, ако леко беше повдигнал топката, мисля, че щеше да видим още един гол. Отново Спасов шокира. И изминаха вече 6 минути. Да, се по-близо са Левски до успеха. Има още много време. Аз да, не бих... Не бих така сигурно коментирал като тебе. Защото един гол в матча много ще отвори... Аз ги преизвикам много. Мания с пети човек мисля, че така ще се представят по-добре от колкото първия матча Варна Сити. Така че още... Райничко да се говори. При един трети гол за Левски вече тогава ще е много трудно за тях, защото да вкараш три безответни гола с пет човек без да объркаш е доста трудно. Не е невъзможно, но доста трудно. Пак виждаме много коректно. Да, Дани Несаров посегна, но мисля, че наистина нямаш нарушение там. Просто ще сблъсъка. Дори да имало нарушение, няма умисъл, няма... Въпросът е, че отиде да се извини, стисна си ръцете, така че така и трябва да бъде. Това е нещо, което хората могат да харесат. Спорта е много културен. Коректен, да. Да, няма го това уа от като големия футбол. Да, невъздържани и да, грозни сцени по трибуните. Спокойно могат да идват семейства. Ето една неприятна грешка още. Сега възможност и добре е затвори отново тук Станислав Иванов. И отново видяхме сам четвърта рей да не е гол, така че дори според мен не е 50-50, ами... 70-30. 70-30 по-големи, въпреки че... В полза на вратаря. Да, въпреки че в големите първенства, ако на добрите футболисти са падне такова положение, там става малко превеса за... Е, там зависи от класа. Ние снощи с Симеон си говорихме за Рикардиньо. Мой любимец, който в Интер му и стара още, мисля, че... Да, там е. Рикардиньо идва в Варна, в спортна зала. От тогава съм му фен, да. Запознати са варненската общност на Рикардиньо. Знаят за какво става дума. Доста така запали хората във Варна. Помниш ли коя година беше? Мисля, че доста... При 10 години, може. 2008 или 2006, мисля, че... Повече от 10 години беше. Повече от... А той тогава беше в така, вихара си, би казал. В вихара си, да. Мое лично впечатление... 160 и колко сантиметра да, беше нещо? Да, беше много нисък. Това ми е първият матч на мене в футзал. Ето тук видяхте, че той няма право да играе да, в собствените половина. Тук се по-нисък, като чули, да? Да. Затова не е добре вратаря да стои... Там вратаря е хубаво да е в дълбочина, но в това положение, когато водиш 2 на 0 и убиваш време, нали, да, не можеш да си позволиш, но при една добра преса там ще имат проблеми. Това, което видях и Варна Сити си ползваше вратаря
там като последен и Мания също, Левски също, но при Левски е малко по-различно, да кажем. Много добре. Много стабилно стоят Левски защита. Да. Не се пропукват, въпреки че имаха така... Спокойно играят, няма... Спокойно играят, да. Въпреки че първото по време така имаха опасности пред тяхната врата, но все пак в футзала трябва да знаем, че опасности винаги има. Няма такъв отбор, който да може всичко да затвори, да предотврати. Сега далечен шут на Жанбазов, отново възможност за бърза контра, но... Успя да получи Дани Несторов, но... Макар че трудна бе за овладяване. Тук трябва да се извиня, не помня дебютът я, но аз съм забил впленен от Рикардинио, тъй като то всички бяхме тогава впечатлени от него. Да, да. Дори си спомням, че на полувремето, докато загрявах една от топките, отскочи там до журналистическата ни ложа и успях да върна пас, който стигна до Рикардинио, той пое. Така че може да се каже, че съм подал на Рикардинио, колкото и странно да звучи. Ами, голямо впечатление ме направи, много техничен, изобщо. Голямо богатство това е за футзала. Доста дълги години след това е и все още е най-добрия. Знаете, той и Фалкао в футзала са намерени. Тоест като Меси и Роналдо в футбола. Да, нещо. Да, нещо от този род. Да, аз се очурих. Симеон така запозна с ситуацията в испанското първенство, че Мурсия е един от водещите отбори. Сега обаче опасна атака и отново проспаха като че ли това центриране домакините и трети гол за Левски в тази 28-ма минута, простете. Отново, ако не се лъжа, Добрин Михайлов, голмайстора. Тук ще ме позволите да поправя. Футзала много рядко има центриране и да, това е много хубав навик, пас. Просто. Много хубав пас, да, центрите е навик от големия футбол. Много хубав пас с пета на Табаков. Наистина много красив гол. Все още не вярвам Мания да се откаже от... Много време, да. Има много време. За 12 минути. Но наказват грешките. Наказват, да. Доста сериозни грешки пак допуснаха. Ами явно стремежа си да така по-бързо да стигна до намаляване и изравняване на резултата. И сега отново ще очакваме бързо попадение да върнат домакините от Черноморе Мания. Но че се убеждаваме, че матч с матч наистина не се прилича. Да, да, аз както казах, тази година в футзала ще е по-интересно от първенството. Поразделихме се, знаете, че ние сме сила, когато сме заедно всички. Сега се поразделиха малко отборите и ще стане по-интересно, защото знаете, когато бяхме във Варна Сити, момчетата от Мания и в Черноморе, които сме сега, бяхме заедно. Когато сме заедно, много рядко някой отбор може да ни се опре. Да, убедително станах. Ами за две години нямахме загуба в първенството. Загубихме един път за купата в Гавро, така че нали, това разединение е добре дошло за другите отбори. Разместване на пластовете, ако можем така да кажем. Сега отново опасност и отлична меса тук на Станислав Иванов, който между другото е един от основните фактори така да бъде запазена на малката предена от 3-0. Ми въпреки че воре стрелно, така продължава да си атакуват футболистите на Левски. Да, играят много прилично. Физически издържаха доста. Сега Радев се бори там с трима. Карагеоргиев, възможност отново за удар на Жълчук. Срещна ръката тук, не знам. Срещна ръката, наистина, но за мен е неумишлена прибрана, игра. Може би да... Тук трябва много, в футзала трябва да има много ясно правило. На мен ме се случи в Шампионска лига. Играч от другия отбор от 1 метър. Ти нямаш време за реакция. Нямаш време, нито искаш да играеш, нито нищо. И реално по правилник е червен картон. Съдята го спести на мене, но самата ситуация и не е за червен картон, защото ние бяхме с 5 човека. Може би трябва да има някакъв межирен вариант. Някакъв критерий, в който сега в тази ситуация... Може би жълт картон.
Или... Ами тази ситуация на играча според мен дори не е фал, защото той нито посяга към топката, нито може да отреагира, нито... Да, пасивна ситуация. Не? Няма как абсолютно нищо, той реално ни не прави да нарушава играта. Затова според мен това не трябва да се дава, защото... Висящо да, като прави. Да. Тоест по преценка на да, съдията. Да, фалът се броят, нали, реално... Не може всяко нарушение да се дава, нали, говорим за тези неумишлените, които са... Вижда Табаков много активен. В началото на второто по време отново имаха добра възможност. Много добър тандем са Табаков и 21 номер Добри Михайлов. И във вчерашният двобой две техни комбинации са нека до попадение. Защото сега и с Дани Несторов, това може би е най-силната четворка на... Сега обаче с номер 9 Божидар Димитров, доста масивен така, състезател. Не прилича много на футзалист, както казваш ти. Имах го това в световната практика. Дори съм виждал доста по-едър състезател като килограми от него. Не знам Лешки как ще го използват, но той за пивот да стои отпред, да запазва топката. Дори е хубаво да има такива габарити, защото трудно ще го заобиколи някой и ще може да позволи да пази топката, да прилеят задните играчи, за да има удар към вратата, така че не се очудвайте, това не е нещо, което не се вижда. Сега поредната силна левачка на Кара Георгиев и отново внимаваше Тодор Малинов, стража на Левски. Тук без да гледа Влади Бакъров, отново добре излиза Станислав Иванов с глава игра. Ами тук мисля, че вече наистина няма какво да губят домакините и трябва да по-агресивно да подходят последните минути. Възможно сега и наистина на косъм висеше гола тук. Да, ако бяха вкарали гол, ще да стане доста интересно. Веднага обаче видяхме как бързо контрира. Да. Да, Дания Несторов, добро излизане отново на Станислав Иванов. Тук нарушение, мисля, че срещу Юрий Спасов на Желчук. Да, няма какво да спори, нарушението си е 100% фал. И то е явно така. Живял се в играта. Е, нормално. Това са нормални неща, абсолютно. Всеки един, който е там долу, първата му реакция е да реагира. Проблема е, че времето се тече 9 минути до края, 0 на 3. Така, до изправени до стената са футболистите на Черно море Мания. Елегантно сега копна топката. Дани Несторов към Влади Бакъров. Опита се ефектно от въздуха, не му се получи удара. Но... Тази мрежа доста ги оплита топките. И пък е предпазна. Да, за... мрежа... Да, сега като каза Арена Русия, наистина там освен, мисля, че волейбол основно, друг спорт не знам да практикуват. Ти си по-запознат с спортовите. И аз не знам, той дори и футбол им така имаха някакви финансови затруднения, доколкото да, да бъдат. Още, все още имат. Да. Бяха на крачко от бойкот. Но имат уникален и стадион, има много хубав футболния, и залата е уникална. Да, Русе бе домакин. Миналата година дори на част от среща предварителните групи на шампионата на планетата, така че доста добри условия, стига да има... Аз дори си спомням, че преди време нямаше ли два отбора от Русе? Или... Да, по-предната, на първата година да, бяха Русе и Базан. Но... Според мен Русе може да си позволи два отбора. Аз съм учуден, че Бургас няма отбор по футзал. Ами при тях е малко по-трудно, защото няма първенство, нали, реално... Най-силни са Пловдив. Пловдив там страшно много мини футбол играят. Доста футболисти имат.
но няма. Няма футзал, няма къде да играеш. Ако искаш да си от Пловдив да играеш футзал, трябва да играеш в София все едно. А Бургас трябва да идва до Варна. Имаха една година така един отбор. Отново невероятен Влади Бакаров. Настойчив, успя на два пъти да измъкне топката. Нарушение сега. Жълчук мисля, че го фаулира в гръб. Е... Доста силно изрева. Доста лош фаул направи така... Украинеца изпуска си нервите последните минута две. Според мен е и на... това, което видях, пак трябва да се ви повторение, но не знам дали ни беше и нарочно, което... Умишлено? Не знам, сега... Може би ще пуснат колегите повторение на ситуацията. Може и в играта нещо да е на кое е закачил. И да, може и да, и умишлено. В смисъл за около минута две, второ такова нарушение на Дмитро Жълчук. Извини се сега на Влади Бахаров, ако определено трябва да кажем, че футболистът с номер 22 в сините така, с основен принос да водят толкова убедително. Макар, че не е сред гол майсторите, пък доста създава положение и асистира. Да, да. Починаха си, ако не друго. Сега получаваме малко вътрешна информация за Дима, т.е. Димитро Жълчук, че е така малко по-експанзивен тип и когато загуби така състоянието на духа, мълчва да спори с съди и да върши ненужни фалове. Еми, млад играч би трябвало да успее да изчисти, ако се работи с него така индивидуално. Да, тъй като има качество, безспорно спортни, но да внимава с дисциплината. Сега обаче да видим... Не, отново не успяха. В времето ще... той е млад със цвета, така че можем да го отдадем на младостта. 7 минути и половина до края на този двобой. Левски така уверено си води с 3 на 0. Спокойно разиграва, няма и как да бъде другояче. По-различно се играе с такъв комфортен аванс. А по-притеснени са техните съперници от Черно море Мания. Сега Стойков се върна. Последния момент се подхлъзна. Юли Спасов и тук отново. Късмет, че да. Се подхлъзна, защото... Много лошо се очертаваше за варненския тим. Станислав е на терена да споменем. Марко Костич, Жълчук и... Джамбазов. Толков, да. Еми да, нормално е да разиграват повече. Нормално е, като нямаш за къде да бързаш, като не си припрян, вече може да... Да, като имаш и можеш ти футболистика Дани Несторов и Добри Михайлов, добро впечатление ми прави футболист с номер 21. Да, Влади Бахаров изнася много силен матч, доста играе, отново влиза, за малко излезе, отново влиза. Да, няма го най-колоритния от първия добой от снощи. Номер 5 Теодор Найденов. Не знам дали ти говори нещо името. Не съм запознал. Симеон Христов също не беше го чувал. Имах възможност да разговарям с докато загряваха футболистите на Левски. Така, попитах кой е Теодор Найденов и всички футболисти казаха в купа. Матерцата идва в момента. Тоест много добър на карти. Но явно, че играта на карти не е това, което е на футзала. Така видяхме го вчера. Пожелахме му да се разпише, но не успя. Така че интересни колоритни фигури във всички отбори. Сега обаче Дани Несторов е на ход. Според мен ще има звучено, ще подаде на ляво ситуацията. Така удобен е... Ето тук интересен момент в футбола. Промениха, че нямаш право да стоиш в стената на противника при изпълнението. Тук обаче явно не е забранено все още. Можеш да попречиш по някакъв начин. Да разконцентрираш. Сигурно ще има... Много добре гардира топката Влади Бахаров, да. С доста по-мощни срещу себе си съперници. Отново той от възможност мисля, че тук прекалиха с... Помните, да, но това е красотата, яхте много и красивите неща. Страхотно разиграване между Влади Бахаров и Дани Несторов. Може би по-прагматично бе да отправят удар. Да, трябваше... Но пък сега, както будеш 3 на 0, може да си позволиш така шоу за публиката, както казваш ти. Да, накрая да не стане 3 на 3. Да, шоуто да излезе с улево.
За сега да кажем обаче, че няма... Видимо, това се случи. Няма изгледи за обрат. Да. Левски си стои по-добре. Сега може би ще видим включването на пети полеви състезател. 6 минути мисля, че време за промяна и за обрат. Така че тази игра, която тук направиха на 1-2, да не се окаже... Да, виждам, че чертая схемите, Милош Тодорович. Внимателно гледат. Далеч по-спокойни са противниковия лагер. Виждаме сега някои от най-интересните положения през това второ полувреме. Имаше доста красиви положения в матча. Да кажем, интересен матч, бързо темпо. Да кажем на зрителите, ако някой сега пуска телевизора, че 0-3 не е от голям резултат в футзала. Сега в момента ще стане още по-интересно. Тоест да не бързат да минават на друга, да изчакат до края предаването. Да. Хубаво да споменем, че с 4 фала са Мания, с 2 фала са Левски. С 5 човек това нещо така ще поотпадне, защото няма и недоволство много с игра, така че... Да кажем, че е факт промяната вече. Решиха да... Не би казал да рискуват, да сменят тактиката по-скоро. При 0-3 Черноморе Мания извади своя вратар, уважаеми зрители на Билан Би Екшен ТВ, и с петима поливи играчи ще се опитат да сложат началото на обрата. Има достатъчно време за това. Въпросът е, че трябва да падне поне един гол бързо, за да върне още повече интригата. Да видим сега как са подготвени Левски пак да действат в такава ситуация. Да, бих казал най-опитните. Пламен Стойков, Марко Костич, Карагеоргиев. И сега празна е вратата и отлично изпълнение. Дани Несторов ги наказа в тази 35-та минута. Ето, капитана си е капитан, опитен. Може ли да кажем, че тук всичко приключи? Като цяло, може би този гол така до голяма степен накланя везните. Не смея да кажа, че всичко още е приключило. Но до голяма степен вече много трудно може да стане някаква промяна. Да, сега трябва да се върне на вратата Станислав Иванов. Да, и видяхте, Левски ни избързаха с удар. Искат да държат топката, за да минава времето и да убият мача в, така се каже, на жаргон. Ами да, интересни резултати се получават. УНСС след 0-7 с нощи, днес победиха с 3-0. Черноморе Мания след 7-0 с нощи, за сега губят с 0-4, така че доста равностойни са оборите и интересни обрати. Карагеоргиев сега. Не се променя тактиката на Черноморе Мания. От 4 минути 20 секунди до края. Отново Димитро Жилчук. Добра позиция. Пламен Стойков предварително бе легнал тук. Тодор Малинов взели го в късмет. Ето сега за малко веднага обстреля празната врата на варненци. Късмет. Но както каза и ти, при такава тактика няма как да не се допускат грешки или допускат, да се върна по най-бързия да, начин. Няма как. Още повече, че си притиснат от времето и резултата. Трябва да рискуваш в някой момент. А виждам сега, че на Марко Костич и слънцето, което прониква тук в зала Владислав, така очите му пречат. Заслепяват го. Сега грешка и възможност отново за Влади Бакаров най-вероятно ще отбележи точно така. Пети гол за Левски. Влади Бакаров в тази 37-ма минута. Тук вече може спокойно да кажем, че този матч приключи от към интрига. От към резултат, от към интрига, да. Би казал, че огледално на двобоя с нощи на Черноморе Мания срещу УНСС. Равенство от 25-та минута и след това като 0, 2, 3, 4, 5 на 0 стигна се и до разгрома. Сега обаче в обратен
ефект за Черноморемания от 7 на 0, 0 на 5. Наистина. Големи метаморфози. Този първи кръг. Сарийски сигнал. Сега може би избърза Тодор Малинов да изпрати. Топката беше аут. Каначи ще бъде аут, което... Еми тези спорове така, със сигурност не носят нищо. Виждам, че е спокоен, въпреки загубата на Милош Тодорович. Няма и те в движение, ще отстраняват слабостите, които е видял. Но с тази победа отборът на Левски, така колкото и така рано да звучи, излизат начало в класирането с победа и равенство в това първо завъртане. И със сигурност отново ще бъда фактор, както и ти спомена. Да, балансиран отбор. Да, трябва да кажем, че тук нашия отбор е с мач по-малко. Нали, да, само един. А интересно, защо не изиграхте два двобоя при положение, че пътувате в Русия? Сега автогол на именно Добрин Михайлов. 1-5 в тази 38-ма минута. Малко шанс тук, но... Явно и това се случва. Все пак по-малко тежка стаза. Позволяваха да вкарат гол. На нула, наистина грубо звучи. Както и ти спомена, ако не си гледал двобоя, да чуеш 5 на 0, наистина. Да, също както и вчера, който не е гледал двобоя, и аз в началото като чух, че е 7 на 0 резултата. Трудно за това. Изненадам, а след това... И не отговаря на 100% това, което се е случило. Като видях и днешната игра на УНСС, така... Еми, интересен, динамичен спорт, затова се получават и такива резултати. И сега за малко още един автогол. И отново добри Михайлов бе на път да си го отбележи. За най-милата два автогола да си вкараш. Наистина няма никак приятно. Може да влезе в рекордите на Гинес. Ами нещо като финален штурм за Черноморемания. Пренаселено е там в полето. Да, нормално е това. Двата отбора в едната полза. Тук може би формулата е някои по-така статично положение при разиграването. Но... Губиш с 1-5. Сега виждам, че и втора топка на терена никой не е забелязва в полето на домакините. Махнаха и топката. Да. Минута и 30 секунди до края на тази среща. Така че можем да поздравим отбора на Левски за очертаващата се убедителна победа. От самопожелателна игра сега на Марко Костич. Вижте какъв опасен шпагат. Добра игра с тяло на Добрин Стефанов. Също мощния Пламен Стойков. Сега оборот на Левски. Малко повече от минута до края взима тайм-аут, може би за глътка въздух. Да, глътка въздух. Да се поздравят. Да убият така още тъче за тях. Треньора да каже дали ще иска да завършат с атака или да държат топката. В тази ситуация е най-добре да държат топката до края и да завършат с удар. Накрая в баскетбола много често има такива указания. Така и изкарахме днес, че футзала доста сходни с футбола, с хамбала, с хокия на лед. С баскетбола, големен футбол, така че са вкъпно от много спортове. Затова е толкова динамичен и интересен. Значи ако направим една аналогия, както ММА, смесените бойни изкуства, от няколко спорта най-доброто, да кажем, че футзала обобщава всичко това.
приятно прекъсване, би казал, да водиш 5 на 1 минута преди края. Да, нормално е да с приповдигнато настроение. Нормално, нормално, да. Това си е напълно нормално. Още повече като гост печелиш, нямаш загуба, стигаш до равенство и също силно бори. Те всички взимаха така... Отново възможно сега елегантно отиграване на Добрин Стефанов и градата. Много добро впечатление ми прави наистина. Добрин Михайлов, посетя, номер 21. Мисля, че имаше две попадения в първия добъл, ако не се лъжа, само да погледна. Тези... Точно така, два гола в снощния двобой срещу Варна Сити. И сега също няма добро попълнение за Левски. И отново Влади Бахаров. Днеска наистина ни уморим. Сега Пламен Стойков успява възможност за Черно море мания за втори гол. Отново, като че ли Димитро Желчук реши да играе индивидуално, можеше да комбинира. Бе затворен там. Все пак това е дебюта му, да кажем, в официален матч за Черно море мания. Сигурност, ако затегне дисциплината, има какво да даде на отбора. Силен шут сега именно на украинеца. Извини се. Да, прави много приятно впечатление. Виждам сега, ето, с този жест на Кара Георгиев вдигна безпомощно ръце. Няма какво да се направи в случая. Но можем да кажем, че Черно море мания може би проспа голяма част от първото полувреме. В началото и в края бяха по-активни, но така между 5-та и 15-та минута, когато Левски е отнял възможност и Джамбазо бележи втори гол. 2 на 5, ето вече по-почетна се очертава загубата след гола на Джамбазо в 40-та минута. При всички положения ние заслужаваха 0 на 5, беше доста голям резултат. И не че 2 на 5 е някакво успокоение, но пак... Поне е почетно, нали... И както си говорихме, когато решиха да сменят тактиката, ако тогава бяха при 0 на 3, върнали един гол, при 1 на 3 вече ставаше съвсем друго. Еми рискуваха във банк напред и... 22 секунди, дали пък няма да стигна до още едно попадение. Както каза и ти, головите на Грем може да са решаващи. Да, с всеки един гол, всяка... Въпреки, че пак казвам, че в този формат на първенството... Не е чак от такова значение, защото реално има шанса, дори ако си трети, да миниш четвърти, да ти е по-добре да играеш във Варна. Дори, да. Ако си първенец, ако ти е... Математика е на изсветки. Но със сигурност го има това нещо. Случвало се в моята кариера така, отбор, който е трети да стане четвърти и който е седми да стане осми, за да не играе с... И сметки всеки сам се преценява. Да, всеки сам се преценява. Това е едно от нещата, които... Ето последни секунди, уважаеми зрители, отборът на Левски победи с 5 на 2 Черно море мания в четвърти от двобой от новото първенство на Национална лига футзал. Аз давам отново думата на Боги Марев, моят гост коментатор за финални думи и ще се опитам да ви направя съпричастни с коментарите на двамата треньори. Така получи се много добър двобой. Мания започнаха по-добре. Левски имаха в средата на първото полувреме по-добри шансове, отбелязаха един гол. През второто полувреме нещата също се разрушиха по същото, както първото. Вкараха втори гол Левски. Върнаха се така отзад, по-защитаваха. Мария владееха топката, не можаха да вкарат гол. Трети гол за Левски, така подреши горе-долу мача. Стигна се до игра с 5 човек, 5 гола за Левски и 2 за Мания. Резултата си отговаря на мача, така че това е от днеска за нас. Вече би казал усмихнатия наставник на Левски София. Николай, честита победа, 5 на 2. Предполагам, че след равенството вчера доста по-доволен сте от днешното продукция. Ами да,
и от играта, и от резултата не съм доволен, но определено днес бяхме по-добре, получиха се нещата. Трябва да дадем заслуженото и на противника, който също игра добре, и мисля, че представихме една продукция на едно добро ниво за българските стандарти на футзала. Още повече в самото начало на първенството. Да, радващото е, че в самото начало, когато отборите още не са в такъв игрови ритъм, да показват такова ниво е похвално. Какво да очакваме от тук нататък от Левски? Все по-добри игри? Времето по принцип работи за нас, защото, както и вчера казах, ние сме почти нов отбор и колкото повече мачове играем, толкова ще израстваме с тренировките, с мачовете се расте. Така че времето работи за нас. Като цяло добър уикенд, победа и равенство като при гостуване? Да, може да се каже, макар че ние сме дошли за всичките точки, изпуснахме вчера двете, но пак е добре. И съм доволен съм. Благодаря на Николай Миков. Пожелавам весело празнуване на победата и лек път до София. Това беше наставника на Левски. След малко тук до мен ще застане и представител на Черноморемания. До мен вече и наставника на Черноморемания, Милош Тодорович. Предполагам, че не е приятно да се говори след загуба с 2 на 5. Така, как се чувствате в момента? Не е добре след 7 на 0 с нощи? Не е добре. Ми сме мало полетели. Мало високо мишљење о себи имамо и ово је добар пораз да видимо каде смо. Така, подценихте ли одбора на Левски? Имаше ли... Да, подценили одбор и зато је и овакав резултат. Сега обаче виждам, че си казвате всичко право очи в очи. Мора очи, мора отворено да буде, да бисмо подигли футсал in Bulgaria and футсал клуб Черноморе Манија на виши ниво. Сърбия е по-напред от България. Как е футзал в България? У България се доста улажа в футзал. Всички е слаби ниво него у Сърбия, али се надамо да ćemo подичи тај ниво на вишу лестицу. Предполагам, целта ви е да станат шампиони отново Черноморе, а не да спечелят купа. Потрудит ćemo се да будемо шампиони, али биће тежко. Има добрих одбора. Благодаря, пожелавам успех. Благодаря на Милош Тодорович. Това бе наставника на Черноморемане, който намери сили да застане пред нашата камера, въпреки загубата с 2 на 5. Това бе всичко тук в зала Владислав на комплекс Черноморе. Така че очаквайте ни следващия уикенд с поредните срещи от Националната лига по футзал.